Ако ще изпращаш пратка с BoxNow, има няколко важни стъпки, които да направиш предварително, за да мине всичко бързо и без проблем. Първо, трябва да генерираш товарителница. Това става през приложението на BoxNow или онлайн през сайта. Попълваш данните на изпращача и получателя, избираш автомат и системата ти генерира номер на пратката. Този номер е много важен, защото по него се разпознава пратката ти. Следващата стъпка е подготовката на самата пратка. Тя трябва да бъде добре опакована преди да я оставиш в автомата. Използвай кутия или плик и се увери, че всичко е затворено и защитено. След това залепяш етикета върху пратката или пишеш номера на товарителницата, така че да е ясно видим и четлив. Когато пратката е готова, отиваш до най-близкия BoxNow автомат. Важно е да знаеш, че неопаковани пратки или такива без номер и етикет няма да бъдат доставени. Затова просто запомни трите стъпки. Генерираш товарителница, опаковаш пратката и я оставяш в BoxNow.